Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем мини игри. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тях, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка и да се абонирате за канала ми, ако сте нов, като си включите и камбанката, за да получавате известия, когато качвам видеа. Също така, не забравяйте, че може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игри от OZON.BG и промокодът HEX за отстъпки в DESTOP.BG. И разбира се, ако някой не знае, в момента съм на живо, както и всеки друг делничен ден. От понеделник до петък от 16:00 съм на живо във Facebook страницата ми, където играят GTA 5 Roleplay, така че ако ви се гледа, може да дойдете, линк към нея ще намерите долу в описанието. А сега, приятно гледане! Кавардаш с трабанки? Моля? Айде, Чарли! Сега ще те боли! А, така, леко болоти. Джи-джи. Красиво, веселя. Ето го Чарлито. Айде, договор, докато не останем едно в едно. Чине, че боли. Мале, колко много малко чули. Синьо. Добре. Еп. Мале. Мале. Това толкова подскача, че наистина. Рип. Половината умряха. О, Тонка, ти си взел панто, браво, моето момче. Лара те търкава. Аз дори не се опитах. Реших да оставя шанс на човека. Добре. Зеленко. О, кафявото са го направили по-кафяво най-накрая. И това как оцеля. Кафявото се различава от оранжевото, не мога да повярвам. Браво, момчета. Така. Ох, я чакай да седя близо до черно. Жълтичко, окей, идеално. Бум. Болния умря, Нантонов, охо. Шестима. Аз искам буст обаче. Няма за мен. Лошо. Чакайте, пазя се, пазя се. Нека те се блъскат, нека те се блъскат. Леле, синьо, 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 синьо. Опа! Да, го намера. Гъмзата потъна. Четирима! Само Васето лежи. Да! И нутри! Сега ще го сложа, гледаш ли? Добре. Айде, е, това си ми помогнал! Двойно! Тя поема по повече! За това. Добре, че не разбира български чет. Ще я науча, бе! И това ще почне. Как по два ги може... Това се вляво имаше от тебе. Мисля, че съм видял. Fight ladies. Добре, бе. Ще се бием през въздуха. То не е като да я спри сега и дай назад. Розово. И да му се не види, бе. Бийте се, бе! О-хо-хо! Остави го, остави го. Черно. Мачкай! Дри! Гледаме как Чарли умира! Нямаш ми пад. Чарли не, бе! Еми, сори. Обаче, кофтото, че платформите продължават да правят глупости. Цяла платформа имаше, ти точно реши в мен да влезеш. А той пропусна една? И отиде към другата. Да, да. Ай, Чарли умря. Тото. Как го изигра? Турбо! Имаш една цел, да убиеш Чарли. Не. Сега! Сега! Не, хайди! Браво, Турбо! Мисията успешна! Се? Да, Чарли! Ти си пълен п***! О, колко мил! Колко мил! Мачкай! Плача! Плача! Хора, тук що го спечелих и не го записах! Аз това записвам и няма да спечеля, знам. Не, бе! Умря ли, бе, Чарли?
печали се измъндра си. Добре, бе, защо не го записах, бе? Защо? Васе, аз имам последната ти гледна точка. Отгоре, много хубаво, красиво. Ако искаш... Ако се сетиш... Абе, няма, бас, аз ще го спечеля пак, бе. Ще докажа, че не е било на късмет. Бита, Васето. Така. Ей, сега ще го докажа. Карни ти умря. Така. Да, аз първи умря. Пърлиха му върху топката. Ей! Тов Мерцедес са пръст. Сега Васето паша също умря. Майко! Майко! Къде е другата, бе? Третата топка няма виждам! Къде е третата топка? То са само две, три, а ето е, what? Турбо умря? На Антонче? Пак го спечелих! Казах ли ви? Втора победа! Как си така бързи? Аз казах. Не, напред, назад, напред, назад, на къде да карам, бе? Четвърто ниво, ето тук са си прав майката. Във се стоя път. Си прав майката. Не знам на къде да се обърна. Олеле, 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 олеле! Yes! Yes! Едно в едно съм! Настъпи другия! Топка! Настъпи другия! Босни го, бе, босни го! Не виждам! Не виждам! Притесних се, моля ви се! Мали. Къде е топката? Yes! Yes! Мачкай! Не го записвам! Да, няма проблем, ще ти го резна. То предполагам на кратко, минута и нещо. Майко! Ще ми го резнеш? Аз предпочитам лапване, а не резване, ама... Какво предпочиташ? Нищо, нищо. Какво сте се разсвирили, бе, боже мой? Айде, вас е! Нещо май се надъхал много. И питаш. Опа. Абсолютно. Майко! Не, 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 не. Моля ви се, моля ви се. Гаден Чарли. Няма. Гей, какво ми направи колата? Абе това как се мушка под мене, бе? Чарли? Ле, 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 край. Брат, хиляда човека ме измъндръсаха! Чарли, гледам те как умираш, ти гад просъхнала! Чарли, как още не умрял? Ама... Добре, умри! Сега! Няма да умра. Три, две... Малко избърза. Едно. Йей! Йей! Еми, добре се справихме, смисъл от 6 на 2 години. Оставихме едно в едно. Така че... Аз съм го правил. 8 на 1 ли съм го правил? 6 на 1 ли съм го правил? Какво? О, това не е хубаво да го правиш толкова Сума. Хора. Ай, въздух се съм уби. И как беше твоя, разкажи? Изнесох. Изнесе ги. Това значи, че си справил с всичките. А, не ли бе? Ау, болеш ли? Смокни! О, не, аз стоя далеч от Чарли. Васил си търси начало за клипа. Аз вече си имам. От кое? От много неща. Ей, Чарли... Аз винаги много внимавам какво говоря, докато играя с Васето. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле! Мале, яко гледаме пак Чарли как умира. Гледай сега как ще умреш, защото иска да блъсне скъла. Махни Васе! Бати врачката, дето си. О, не. Ей го тоя! Мале, майко! Майко! Аз гръмнах директно. Аз оцелях, аз оцелях! Скочих от другата страна, човек! Майко! Не! Кмете! Ще те скметя! Уй!
Боли? Боли? Окей. Виж го болния. Виж го болния. Айде, Тонито. Ще умре ли Тонито? Не, не, от сега. Изнесах двама. Много ме боцкат. Ох, боли! Ох, боли! Ле-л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 е. Държи се. Така, жив съм. Абе, ние защо сме шестима? Майка, Димън Драгнаха ти е дома. Ама, много съм и не мога да поема по толкова, аз не съм трубо. Помощ? Не, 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 това е Димън, това е Димън, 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 Димън Драг. Добре. Как си жив, Васе? Васе, как си жив? Ей, ако се бях задържал! Човек! За да ме убият, умряха трима човека май. Бомби! Чарли, ще ти го върна. Чак пък се и кефи. Чарли, къде си Чарли? Ето го до мене. Абе, някой посети сме на фъкър, на място къс сме невидими и някак да умрем. Ето го Чарли, ето го. Ти ще имаш бомба сега се. Не, не, ти ще имаш. А, аз имам бомба. Казах ли ти? Гад малък. Нямам бомба. Е, да нямаш сега, какво да те права. Ще си я вземеш пак, бе, тя те обича. Внутри. Ела тука, бе. Бягай, бягай от тука, бе. Бързо. Ела тука, бягай от тука. Последно. Не! Не! Yes. Ух, не успя. Гони го. Аха, ес ти каза! Чарли, ес ти каза! Айде, защото много обичаш да казваш ес. Той мина на 2 метра зад мен. Еее... Мале... Я се разкарал тук, бе. Опа! Фъзлито. Къш! Айде пак. Подаваме си бомбата от 3 км. Идеално, какво по-хубаво това? Може да ти я хвърля през прозореца, я виж дали му отворен. 4 бомби ли са, бе? Ле-ле, чай далече да седя болен. Бягай, бягай, че... Не ми се умира от... експлозия. Не е болен. Чарли! Виждам как ми пречи, бе! Ай, виждаш много красиво. Чарли лепна, Чарли лепна! Тъжен Чарли! Не... Лека трашка! Майко! Майко! Как да мина турбо? Опа! Няма да се получи това, съжалявам. Опа! Ей така да стане работата. Насам. Той е отгоре, окей. Насиле! Кажи бе, болен. Не! Как си? А, така. Няма така! Ето му бомбата, бе. Няма, няма! Аз живея! Нямаше накъде по-удобен да им го направя. Еми да, по принцип. Лека се вас. Трубонит. Пипай! Мисля, давай си. Абе, я си я вземи, бе! Майко! Гад! Не, не. Умри! Севаст! Убих го! Убих го! Добре! Кой ми я даде последната секунда? Мале! Много са лоши, много! Васе, че умрали? Да, веднъж само. Ай, стига толкова си тази вечер. Чайте, аз не мога да гледам на всички посоки. Добре, ей, натам ще ходя. Така. Демит? Карам зад скъла. Оле-ле, и двамата сме бомба. Демит! Кой остана? Аз съм бомба. Това ще го издебнем. Не! Чая ви, лека вечер. Тука всички ще умре. Лека трябва. Тука да, тука всички умираме. А, де? Айде! Бум! Умряхме всички, нали? Не, не, не успя. Век не е честно, аз имах бомба 6 пъти.
Щом не си имал 69, значи не си важен. Е, ама то колата ми като не е тунингована е таратайка. Нищо, да ще се постарая. Ама то като има 15 000 бомби, ще бъде малко трудно да се постарая. Чай са. Той не играе, окей. Мога да се навъртам около него. Опа! Върм мяфака. Ей го и болния! Така. Леле! Делих се да това ми хареса, това ми хареса. Бум. Аз нарочно намалих, защото си помислих, че дадеш на мен между другото. Не, не, не. Не ме гони мене бе. Не ме гони бе. Чай дарох е на тоя. А кой а, беше? Не. Бре, умря. Той се заби. Не, как ня даде бе? Фъртна ми колата. Първия живот е изхарчен. Рибва се. Не, изхарчен! Майко. Пак си бързия. Майко! Това беше GTA. Леле, ама то такава стокова кола е много трудно да се управлява. Няма никаква скорост, няма нищо. Добре, спокойствие. Той идва насам, бягайте. Чарли, колко живот имаш? Един. Аз паднах от мапа. Ето ги следващите бомбички. Човек, някой да го клипне това нещо. Така. Не, това не го клипайте. Бавно. Турбо мря. Йей! Минус един живот за Турбо. Кака нутри. Блъсна се. Анди! Глупа! Идиот! Какво направи, Чарли? Там беше последния живот. Ииии, миличкото Чарли! Последната секунда дадох на Себас. Вземай! Ще те таргетвам. Защо? Аз си пускам обяст. Ого! Че от тима искам? Така. Не мога да повярвам. Щастие за очите ми. Аз съм жив! Махайте се. Добре. Още съм жив. Емит? Добре, са тия бомби. Можеш ли да ми го прави това? Зад мен. Така, оглеждам се. Бомби наоколо, наляво, надясно. Зад мен, пред мен, навсякъде. Лошо ми е, имам нужда от помощ. Назад. Браво, Турбо, браво! Айде! Ела са! А, мерси! Аз му надарох! Ух! Не! Не! Моята кола бавно набира! Това не е хубаво! Дарох моя! Даде ми я! Не! Рип! Той път съм мъртъв! Първия живот заминам! Уха! Абе! Мария! Ох, Мария! Колко секунди? 10? Няма го Иванчо, само Марийка е тук. Да. Само кака Марийка. И ще остана едно в едно, така ли? Да. С Турбо! О, не! Миналия път! Не! Това карма бе се за миналия път. Мрива си, бе. Минали път. Те бих без никакъв шанс, ама... Добре, не мога да кажа, че нямах късмет. Все пак направих няколко победи, няколко втори места взех. Но и други пъти доста бързо умирах. Както съм казвал, не е никак лесно да се оцелее на който и да било от гейм модовете. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!